се вземат. Няма как и се вземат. Ма виж, вие го щупихте. Ми щупи се. Виж, две гаджета ще имаш преди да се ожениш. Две гаджета, които ще брейкнеш ап и следващия път ще се ожениш. О, три гаджета. Две червени. Четири. Охо. Четири гаджета. Значи, това е Николай. На колко години ще ожена? Трябва по-бързо да ги сменим тия гаджета. Да. И тук се щупиха още три. Какво ще правим, бе? Bye. Пет ли са? Е, това е. Пет гаджета. То това няма звук, нали? Има как? Ой, звук ли има? Има. Айде, спирам. Чао. Айде, чао.